Здрасти! Здравей! Много е хубав. Нали? Това е Нерон. Аз съм Дикран, неговия господар. Значи е твой? Друг по-щура в този град няма. Ще го парираш? Да. Но ти ще ми подпишеш документ, от който се вижда в какво състояние ми го предават. Вижте, направихме всичко възможно, но се страхувам, че това е наистина много зле. Знам. И не съм сигурен дали ще доживея до края на деня. Трябва да се венчаем още днес. Добре, обяснете ми, моля ви. Какъв смисъл има да се омъжите за него днес? А утре да станете вдовица? Аз съм се врекла на Дикран. Тихо, доктор. Да не се будиш.